Здравейте и добре дошли на днешната ни среща, която е по една изключително актуална тема, защото сме в преходния сезон есента, когато наистина предизвикателствата към нашето здраве са доста сериозни. Може ли само да ми дадете знак дали се чувам, виждам? Всичко наред ли е? Благодаря. Така, започваме с това, че силният имунитет може да бъде нашата гаранция за здраве и това есента да не представлява предизвикателство за нас. За нас, за нашите близки, за нашите деца. В тази посока искам да бъда полезна тази вечер на вас от името на хората, които са ви поканили в тази среща. За тези, които не ме познават, ще се представя. Само секундичка, че нещо... Да. Казвам се Светла Ангузова и всъщност едно от нещата, които мен ме доведе в този бизнес и това да стана професионалист в това да работя с LR Health and Beauty беше стремежът ми да отгледам децата си без лекарства. Това ми беше изначално още преди много години така основна цел. И след като я постигнах, си дадох сметка, че аз наистина няма да спра да разказвам на хората за това какви резултати съм постигнала благодарение на тези продукти, защото те значително промениха качеството на живота на мен, на моето семейство, на моите близки и най-вече, разбира се, на децата ми. От какво зависи качеството на живота ни? Не знам дали сте си задавали този въпрос и дали сте се замисляли в тази посока, но на мен много ми хареса ето тази мисъл. Не по-малко важно от това колко дни живот имаме, е това какъв живот има в дните ни. Тоест, наистина да си даваме сметка, че не е само въпроса да сме живи, да сме здрави, ей тъй, между другото. Важно е наистина качеството на живота ни да ни изпълва с радост, да ни носи смисъл. Формулата за щастлив живот включва три основни фактора, според мен, и това са здраве, време и пари. Истината е, че живеем в материален свят, без пари няма как. Времето е огромно предизвикателство за всички нас в последно време, но аз много често казвам така. Когато сме здрави, имаме множество проблеми. Когато обаче сме болни, имаме един. И то е да си възстановим здравето. Затова и тази вечер ще ви говоря основно за здраве. От какво зависи нашето здраве? Ние имаме вградена способност тялото ни да се самолекува, самоподдържа благодарение на така наречената имунна система. Какво представлява имунната система на човешкото тяло? Това е мрежа от клетки, тъкани и органи, които работят в синергия, заедно, за да предотвратяват навлизането на инфекции от околната среда и да намалят тяхното въздействие върху нашето тяло. Тоест, това е нашата охранителна, ако мога така да я нарека, система. Имунната система прави естествен подбор на здравите и елиминира мъртвите и дефектни клетки. И при високо ниво на заплаха, когато отговора не може да бъде активиран, възникват проблеми. Човек се разболява. Истината е, че първите симптоми, говоря примерно по повод на вирусните инфекции, да речем. Още първите болки в гърлото или хремичка, запушения нос, неща, които ние в ежедневието много-много не забелязваме и не им отдаваме така значение, всъщност са начин тялото да ни говори на нас. Защото имунната ни система, когато е достатъчно стабилна, всъщност тя се справя с всички предизвикателства, които среща от околната среда, без изобщо да ни информира за това. Но когато се появят симптоми, това означава, че всъщност тялото не е убедено, че ще се справи само. Именно заради това трябва да имаме осъзнаването, че имунната система е наистина като един оркестър. Тя е сложна и много финно балансирана система, която зависи от множество фактори. И съответно, когато тези фактори не са в пълен баланс и хармония, може тя да не е достатъчно стабилна.
Съответно, това какво може да доведе при нас? Неразположение. Важното е обаче, че ако имаме осъзнаването, когато тялото ни говори, че има някакъв проблем или нещо в околната среда, което го притеснява, и му дадеме шанса да избалансира това, което не му достига, всъщност ще си решим проблема от само себе си, благодарение на тази прекрасна мъдрост, която ни е дарила природата във вид на имунната ни система. Тя, разбира се, включва множество органи, тъкани и клетки, както споменах. Към имунната ни система и нейния баланс имат отношение и кръвообращението, и хормоните, и микрофлората в червата, и нервната ни система. Стреса всъщност е един фактор, който значително влияе на имунитета ни, колкото и да не ни се иска. Също така, разбира се, и активните вещества, които са нужни за нашето тяло. Градивни елементи, като минерали, витамини и така нататък. Всичко това наистина е един вълшебен баланс, който под формата на оркестър се грижи за това ние да се чувстваме комфортно в нашето тяло. И когато има симптоми, тогава просто бъдете будни и обърнете внимание. Какви са признаците за слаба имунна система? Говоря изначално. Сутрешни болки в ставите, честа и безпричинна умора, главоболие, различни кожни проблеми. Това също може да са симптоми, чрез които тялото говори, че имунната система не е стабилна. Ако някоя от тях ви е познато, дайте си сметка за това. Обърнете внимание. Тялото всеки ден, ежедневно, ежесекундно буквално, ни дава знаци за нуждите си. Но в забързаното ежедневие ние рядко му обръщаме внимание. И възможно ли е укрепване на имунната система? Как можем да й помогнем? Редица проучвания в съвременната наука показват, че храненето, физическите упражнения и природни хранителни добавки могат значително да подобрят имунитета на човека. Тоест, идеята е да подпомогнем естествените защитни сили на организма. Вие кога обръщате внимание на здравето си? Докато сте здрави, тонизирани, в енергия, или само когато изпитвате сериозен дискомфорт и тогава отивате на лекар да попитате какво да правя? Истината е, че начина ни на живот определя и стабилността на нашата имунна система. Преди няколко години в разговор с една лекарка, която ми даде доста мъдри съвети и добра обратна връзка за моето здравословно състояние, тя каза така: от мен запомни, моето момиче. 3 са важните фактори за здравето. Хранене, качество на храната, режим на хранене. Второто, движение. Движение на всяка възраст. Защото нашето тяло е създадено да се движи и в момент, в който по една или друга причина спрем да се движим, не само мускулите атрофират, органите спират да работят. Именно заради това движението е един много важен елемент от нашето ежедневие, който не бива да забравяме. И третия фактор – детоксикиране, прочистване на тялото от нещата, които от околната среда вследствие начина на живот ни затлачват. Защото именно тези токсини, които се натрупват вътре в тялото ни, са един от основните виновници за това и имунната ни система да не работи както трябва. Ето няколко съвета за силен имунитет. Ограничете приема на преработените храни и полуфабрикатите. Факт е, че този тип хранене всъщност дългосрочно нанася доста сериозни щети върху нашето здраве. Миналата година, когато беше тук доктор Свен Верхан, аз бях впечатлена от това, че той сподели: в Европа има статистика, че в последните години около 80% от хората страдат от неалкохолно омазняване на черния дроб. Нещо, което преди години беше присъщо, поне в моето съзнание и на моите връстници, за хората, които злоупотребяват с алкохол и други вредни вещества. Откъде идва това? Ами именно от това, че храната ни
не отговаря на това качество, което всъщност е нужно на нашето тяло. Наспете се. Сънят също е един много важен елемент от нашето ежедневие, който допринася за естествените регенерационни и възстановителни процеси в тялото ни. Движете се, намерете начин как да се движите. Намерете нещо, което ви радва. Дали става дума за танци, дали става дума за разходка сред природата или дори в парка или в градски условия. Намерете вашия начин, но не забравяйте, че трябва да се движите. И отървете се от стреса, доколкото е възможно. Тук мога да ви кажа, че всъщност има значение вътрешната ни нагласа. И един съвет, който ви давам така чисто човешки, може би от позицията на човек с доста житейски опит на моите 56 години, стигнала съм до извода, че когато нещо ме дразни или не ми харесва, трябва да си задам един основен въпрос. Това зависи ли от мен? Ако мога да го променя, ако зависи от мен, предприемам действията да го променя. Ако не, оттеглям вниманието си от него. Това е, може би, единственото практично препоръчвано от мен средство за справяне с стреса. И сега, да видим за какво става дума, основно в грижата за имунната ни система. Можем ли да си гарантираме качествена храна? Днес това е изключително трудно, защото вярвам, че повечето от нас не си отглеждаме сами храната в градината. А дори и тогава, всъщност, ние пак нямаме гаранция за качеството на храната си. Знаете ли защо? Да, замърсения въздух, да, дъждовете, които свалят от атмосферата разни вредни вещества. В крайна сметка, това лято бях на едно събитие, на което слушах много интересна лекция от един сравнително млад човек, който се е посветил на това да изследва съдържанието на почвите и да съдейства за биологичното им обогатяване. Той каза, че всъщност доскоро е разчитал на това, че съчетавайки конкретни храни, ще си набави всички необходими елементи и вещества за тялото и е бил категорично против всякакви хранителни добавки. Но, когато започва да изследва състава на почвите, се убеждава, че всъщност тиквата, която е посадена в тази почва, няма откъде да вземе калий в семките си, защото в почвата го няма. И целият този процес на компенсиране на биологичното подхранване на почвите отнема много години, не един сезон. Така че той самия каза, аз вече съм наистина сериозен привърженик на това да се ползват хранителни добавки, защото иначе наистина тялото няма как да си ги набави. Важно е, разбира се, обаче, хранителните добавки, които ползвате, да бъдат качествени и максимално близки до природата. Тоест, не синтетични, създадени в лаборатория, а преработени естествени суровини. Именно заради това, всъщност, аз съм се доверила на един немски завод, който не го познава. Ще кажа няколко приказки. Става дума за компания LR Health and Beauty, компания, която тази година чества 40 годишнината си и която относно така, мотото й е повече качество за вашия живот. Тоест, нейният стремеж чрез всички продукти, които произвежда, които са основно в сферата на здраве и хранене, лична грижа и хигиена, ако щете дори парфюми, козметика и така нататък, всички тези продукти те подчиняват именно на това да са максимално близо до природата. Когато става дума за хранителните добавки, които произвежда тази компания, искам да подчертая, че те са резултат от медицински проучвания и иновационни методологии и максимално съчетаване на най-доброто от природата и науката в едно. Именно в подкрепа на това естествените процеси за саморегенерация и възстановяване на тялото да бъдат стимулирани. Относно суровините, които ползва компанията, те са максимално изчистени и за това сертифицират независими институти като SGS Институт Фризениус.
Това е един от най-строгите институти в Европа, който сертифицира най-доброто сред сравними на пазара продукти с отношение към здравето, но не фармация, а именно хранителни добавки. Немалка част от нашите хранителни добавки носят този печат. И сега преминавам вече към конкретни продукти, които биха били решение за това вие да подсилите вашия имунитет или да се погрижите за имунитета на вашите деца и вашето семейство. На първо място ще спомена, както аз го наричам, моя любим елексир за здраве и младост, алоe вера гелът за пиене. Защо? Защото самото растение алоe вера барбаденсис милър, това е един конкретен сорт алоe, наричан царицата на билките, съдържа над 200 полезни съставки, които са буквално клетъчна храна за нашето тяло. Ето начин да набавиме част от дефицитите. Съдържа антиоксиданти, неорганични минерали, аминокиселини, ензими, витамини, моно и полизахариди. Ацеманан също е едно от съдържимите в алоe вера гелът на това растение. Той има много силни антиоксидантни свойства и също има пряко отношение към стимулиране на имунната ни система. Какво прави алоe вера гелът за пиене? Той доставя на клетките вещества, които са най-необходими за жизнената ни дейност, прочиства и детоксикира организма, както и кръвоносната ни система и оттам съответно има отличен ефект върху състоянието на нашата имунна система. Какво ни дава алоe вера гелът за пиене? Помага при всички храносмилателни проблеми. Намалява възпаленията, действа противовъзпалително в цялото ни тяло. Насърчава здравето на сърцето, детоксикира тялото, балансира метаболизма, нещо изключително важно, защото в последните години около 80% от заболяванията са всъщност именно вследствие на метаболитни нарушения. Подкрепа на имунната система, както споменаха Цеманан, контролира нивата на кръвната захар, което също има пряко отношение към нашето здраве, насърчава окълността, хидратира тялото ни, подобрява оралното здраве, здравето на кожата, здравето на косата, осигурява необходимите незаменими аминокиселини и помага за борба с рака. Наистина, алоe вера е царицата на билките, говоря алоe вера барбаденсис милър, а продукта, който създава компанията, използвайки тази суровина, е буквално елексир за здраве и младост. Тук ще ви обърна по-детайлно внимание на един от видовете, защото те са няколко вида, 6 общо. Единият от видовете се казва Immune Plus. Той се казва така, защото естествено добавките към алоето са именно в посока допълнително стимулиране на имунната система. Този продукт беше създаден в края на 2019 година, точно малко преди да обявят пандемията, няколко месеца по-рано. И след това месеци наред всъщност ние слушахме от различни източници в сферата на медицината, че съчетанието на джинджифил, мед, лимон, селен и цинк са всъщност помощници за нашата имунна система. Именно те са комбинирани тук в този продукт алоe вера гел за пиене Immune Plus заедно с алоe вера гелът като основен носител. Това, между другото, също е огромно предимство на тези напитки, защото алоевият гел от Барбаденсис милър е много близък като консистенция до кръвната плазма и заради това нашето тяло го разпознава като нещо свое и много бързо го употребява, т.е. много бързо се придвижва вътре в тялото ни. Веднага се поема от храносмилателната система и се придвижва буквално до всяка клетка. Съответно, изследванията на немските лекари показват, че добавките, които са включени в различните видове алоe вера гел за пиене, много бързо се транспортират благодарение на носителя алоe вера гел до местата, където тялото ни има нужда от тези добавки. Така че Immune Plus е едно прекрасно решение. Има характерния аромат на джинджифила, не е лют на вкус, напротив, приятен е, подсладен е с мед, както вече споменах, пчелен мед, естествен, но има уникално, цялостно подкрепящо имунната ни система
действие, като същевременно детоксикира, намалява нивата на лошия холестерол и на кръвната захар, потиска растежа на бактериите и защитава организма от вирусни инфекции, бори се дори с гастрит, има силно противовъзпалително действие и помага за цялостно метаболитните процеси в тялото. Секундичка, извинявайте. Другите видове алоe вера гел за пиене имаме един, който е Акай Бери, който се препоръчва за летния сезон, тъй като пред нас предстоят месеци, които нямат общо с летния сезон. Сега ще ви дам малко информация за другите базови 4 модела, т.е. вида. Първият, това е основната изначална рецепта, която е съчетание на алоe вера гел за пиене с пчелен мед. Можете да видите 90% чист гел от листата с 9% мед е подсладен. Той има най-общо детоксикиращо, противовъзпалително и леко имуностимулиращи свойства, подходящи и за деца. Алоe вера гелът за пиене с праскова е с най-високо съдържание на чист алоe вера гел, 98% чист алоe вера гел, без захар, подсладен е с стевия. Той е подходящ за деца, за диабетици и за хора, които имат затегнат стомах. Третият вид, който тук искам да ви покажа, е моят любим алоe вера гелът за пиене с коприва, който съдържа 91% чист алоe вера гел, 7% мед и екстракт от коприва, който ни набавя жизнено необходимото ни желязо, плюс силиций, който всъщност се оказва важен градивен елемент за стените на кръвоносните съдове. Именно заради това алоe коприва е много подходящо за всички хора над 40 годишна възраст, като профилактика на сърдечно-съдовата и кръвоносната система, срещу всякакви рискове от инсулти, инфаркти, разширени вени, тромбози и така нататък. И алоe вера гел за пиене Freedom, който подпомага нашия опорно-двигателен апарат. Там има колаген хидролизат и хондроитин сулфат. Това са съединения, които са лесно усвоими, добавени към алоe вера гелът за пиене. Всъщност наистина доста добре подхранват кости, стави, сухожилия и съответно има и витамин Е и С. Днес няма да влизам в дълбоки детайли за различните видове алоe вера гел за пиене. Имаме и презентация специално с тази тема, но да не забравяме, че основният фактор, който ни занимава тази вечер, е нашият имунитет. И затова веднага след алоe вера гел за пиене искам да ви кажа няколко детайли за нашата, бих я нарекла наистина, вълшебна коластра. Какво представлява коластрата? Това е първото мляко в кавички, защото то не е мляко, което всъщност захранва теленцето, новороденото теленце. Като суровина се ползва говежда коластра и то от животни, които се гледат в свободни условия в Австрия и Германия в планинска среда. Тя е позната коластрата като лечебно средство от хилядолетия на човечеството и всъщност представлява буквално имунитет на заем, защото е изключително богата на имуноглобулини и други вещества, които стимулират нашата имунна система и всъщност те са отговорни за това теленцето да придобие изобщо своя имунитет. Тъй като за разлика от нас, теленцата се раждат абсолютно без всякакъв имунитет и всъщност именно засукването на тази коластра им гарантира оцеляването. Съответно, ЛР взема само излишната коластра от първите 12 часа след отелването, защото тогава факторите, които са определящи, стимулиращи имунитета, растежните фактори са с най-добра концентрация. Реално коластрата е 3 пъти по-ефективна за предпазване от грип и други вирусни заболявания, отколкото самите грипни ваксини. Това наистина бих казала, че опитно мога да го споделя, защото не съм си слагала грипни ваксини, но благодарение на двата вида коластра, течна и капсули, особено течната, аз я наричам турбоколастра, защото наистина действа изключително бързо. Тялото ни я разпознава като нещо, за което жадува постоянно и върши чудесна работа
при по-остри така симптоматики много бързо прекратява, успява да засили имунната система и да балансира това, което и не й достига, за да може тя да се справи с атакуващия я вирус или бактерия или каквото и да било. Освен това, коластрата съдържа много богат набор витамини А, Б, С, Е, минерали, микроелементи. Вече споменах факторите на растежа. Тя допринася за подобряване обмяната на веществата, ускорява се за заздравяването след контузии, оперативни намеси, увеличава способността за концентрация дори. Както вече споменах, два вида са нашите коластри – течна и капсули. Течната е 100% чиста коластра, която е с нискотермична патентована обработка, за да съхрани всички имуностимулиращи съдържими в нея. Единствено затварянето на опаковката я консервира, затова и с сравнително по-кратък срок на годност. След отваряне на опаковката трябва да се държи задължително в хладилника и срока на годност е 16-20 дена, като самата опаковка е предвидена за профилактична доза за голям човек да се изконсумира за 16 дена. Така че това е, ако мога изобщо така да кажа, неудобството на течната коластра. Естествено, тя пък е много лесна за употреба, когато се дава на дечица, говоря и малки деца. Това е продукт, който може да се ползва и от кърмачета буквално след самото раждане, особено при дечица, които са родени с оперативна намеса. Това е заедно с пробиотика ни наистина една изключително важна подкрепа, буквално от първите им дни. Другия вид са коластрата капсули. При тях имаме 75% съдържание на чиста коластра. Удобството, че могат да се носят навсякъде, по-дълъг срок на годност и могат да се дават и на малки деца. Ако имате нужда, отваря се капсулката, ще питате човека, който ви е поканил за дозировката или ще пишете в чата, за да ви дадем дозировка за възрастта на детето. И всъщност се слага в нетопла храна, напитка, така че детенцето да може да приеме съответно тази прахообразна коластра, която е вътре в капсулката. Идеята на коластрата като такъв продукт е внасяне на готови антитела директно в червата ни, като това води до обезвреждане на над 20 вида микроби. Това е имунитет, който идва наготово в нашето тяло. Но това означава, че той е именно в подкрепа на нашия имунитет. Това, което не му достига. Когато при първи симптоми вземем интензивен прием на профилактичната доза, която е определена за съответния човек, всъщност ние даваме силно рамо на нашата имунна система и тя буквално до часове успява да се справи преди самия вирус да се е разгърнал, преди да са се усложнили нещата. Много бързо действаща е течната, както вече ви казах. Институт Фризениус е гаранта за качеството на нашите два вида коластра. Между другото, всичките ни видове алоe вера гел за пиене също носят печата на този институт, който споменах в началото. Вече ви казах, използва се само от първите 12 часа излишното количество коластра. Разбира се, не лишаваме теленцата от това, което им е нужно, но средно казват, че една крава в първите 12 часа отделя около 20 литра коластра, от които около 12 са нужни на теленцето. Остатъка всъщност е тази суровина, която компания LR използва като основна суровина за създаването на тези прекрасни продукти, без които аз и моето семейство не оставаме и не пътуваме никъде, дори и да става дума за ден-два. Именно защото знаем колко бързо в първите часове, при първите симптоми, тази коластра може да промени тенденцията, да подкрепяйки имунната ни система, да преодолее всичко, което може да ни притесни. Това, което също отличава нашите коластри е, че не съдържат антибиотични остатъци анаболно андрогенни стероиди, обезмаслена е и без казеин, и течната, и капсулите форма, което означава, че е подходяща дори за хора с алергии към тези животински протеини. Стигаме до още един мой любимец, който е вече мъдростта на природата в растителния свят.
Полифенолите, това са вещества от растителен происход, които имат изключително ценна за нашия организъм защитна роля. Те имат мощно антиоксидантно действие, повишават имунитета и защитните сили на организма, действат противовъзпалително, предпазват от инсулт и инфаркт, имат подкрепа в посока кръвоносната ни сърдечно-съдовата система, намаляват стойностите на холестерола, помагат при високо кръвно налягане, оказват благоприятно въздействие и върху кожата и зрението, подобряват метаболизма, подобряват състоянието на храносмилателния тракт и дават енергия и тонус на организма. Именно полифенолите са причината компанията да разработи още един продукт, който понякога шеговито наричаме коластър от растителен происход. Това са капсулите цистосинканус. Цистосинканус е латинското наименование на билка, която на български се нарича памуклийка. Тя е изключително богата именно на полифеноли. Капсулите съдържат 71,6 билков екстракт от памуклийка, както и добавени витамин С и цинк, които, както вече говорихме, имат пряко отношение към състоянието на имунната ни система. Каква е ролята на тези полифеноли в случая? Изключително стабилна антивирусна защита. Докато коластрата действа на нивата на реакция на имунната ни система, при цистосинканус всъщност въздействието е в посока повишаване защитните ни сили спрямо вируси. Защо? Защото полифенолите имат свойството да блокират антенките на вирусите, с които те всъщност се захващат за нашата лигавица, да речем, когато попадна в гърлото и започват да се хранят. А вирусите сами по себе си имат много кратък живот във въздуха. Тоест те се предават от човек на човек. Ако по-дълго време се задържат във въздуха, всъщност те умират от само себе си. И именно заради това, благодарение на насищане на тялото ни с полифеноли, всъщност ние можем да направим още един защитен, още една защитна бариера, която всъщност да отграничи атакуващите ни от околната среда вируси. Тоест, подчертавам, тук става дума за антивирусна защита. Другото работи с имунитета, което означава няма значение кой ни атакува, повишавайки имунитета, реагираме. Тук имаме просто стабилен щит срещу вирусни атаки. Изключително добър продукт, много добро приложение намира, разбира се, и при децата. Можете да видите и дозировките съответно различни за различните възрасти. Той има, както казах, силни антиоксидантни свойства, което също подпомага цялостното състояние на организма, детоксикацията, работата на черния дроб, помага при проблеми с сърдечно-съдовата система, като намалява риска от образуване на съсиреци и тромби, а също така има и противотуморно действие. Стигнахме до мой любимец, който е част от менюто ми всеки ден. Нарича се ProBalance. Неговата роля е да ни гарантира нормален алкално-киселинен баланс. Всички вие можете да си дадете сметка какво е вашето меню и поглеждайки в интернет можете да видите каква част от храненето ви е с алкални храни и каква част от храненето е с киселинни. Истината е, че традиционната българска кухня в повечето случаи набляга на киселинните храни, но имаме решение и за това. Искам да ви разкажа нещо, което много ме впечатли и ми даде много яснота за това какво значение има приемът на ProBalance за нашето тяло. Когато се заинтересувах и от немските лекари всъщност, чух, че pH-то на кръвта, на човешката кръв, варира в много тесни граници. Сега няма да цитирам точно цифрата, за да не ви подведа в някакви десети след запетайката, но излизайки от тези граници, всъщност е смърт. И именно заради това има един механизъм, който нашият мозък веднага прилага. В момента, в който по някакъв повод, дали прием на некачествена храна, дали прекаляване с алкохол, цигари, кафе, всичко, буквално и стреса, допринася за вкиселяване на нашето тяло. В момента, в който мозъка отчете повишаване киселинността на тялото, именно за да съхрани живота ни, всъщност
автоматично отправя сигнал да бъде изтеглен калция от костите ни. Защото калция е един от най-алкалните минерали. И по този начин всъщност мозъка ни гарантира, че ще оцелеем, като жертва костите. Какво се случва с напредване на възрастта? Ами всички сте чували остеопороза. Аз самата бях фамилно обременена с остеопороза, смисъла и баба ми, и майка ми имаха такъв проблем и съответно, понеже имам тази нагласа винаги да подхождам към здравето с превенция, обърнах внимание на този продукт още преди години и наистина от години аз алоето, коприва и пробаланса не ги спирам. Те са част от храната ми, именно защото ми набавят важни за мен неща. Реално, бактериите, вирусите и паразитите не се размножават в алкална среда. Тоест, когато ние си гарантираме алкална среда, ограничаваме размножаването на атакуващите ни от околна среда микроби. Другото, което е, че когато реално това има и противотуморно действие. Тоест, туморните клетки също се размножават в кисела среда. Тоест, ето ви колко е важно това да обърнете внимание на алкално-киселинния баланс. Колкото по-окислено е тялото, толкова по-трудно е за имунната система да се справя с всичко, което я атакува от околната среда и всъщност понякога води до тези злокачествени образования. Ето го, любимият ми пробаланс. Това е продукт, който немските лекари преди години са създали и най-напред са го тествали на националния им отбор по футбол на Германия, защото а, всички тези елементи, които са включени в пробаланса, калий, калци, магнезий, хром, мед, молибден, всички те са много важни градивни елементи за нашето тяло. Но въпрос е как се усвояват на клетъчно ниво. Изследванията на немските лекари показват, че те са семейни минерали. Тоест, усвояването на всеки от тях зависи от наличието на някой от другите. И когато са в един букет, както аз го наричам, в пробаланс, освояването, изследванията показват, че отива на 70-80%, срещу едва 20-30% освояване, когато тези минерали се приемат от различни други източници. Именно заради това пробаланс е изключително ефективен и всъщност той алкализира тялото ни и прави излишен този момент мозъка да тегли калци от костите и така нататък. Тоест, благодарение на пробаланс, аз съм предотвратила това да стигна до пориозност на костите и продължавам, разбира се, да го правя, защото това е част от храната ми. Има ли отношение към имунитета? Разбира се. Основно отношение, именно защото в алкална среда реално ние си гарантираме добра работа на имунната ни система и това насища тялото ни с кислород, който също е изключително важен. Стигнахме до здравето започва в червата. Много е важно, разбира се, да имаме здрава стомашно-чревна система, защото преработката на храната и освобождаването на енергията всъщност се случва благодарение именно на това. Червата наистина се определят като център на имунната система. Аз от немските лекари научих, че 80% от имунитета ни е всъщност в тънките черва. Именно заради това тяхното здраве наистина има огромно значение за цялостното ни състояние, за да поддържаме имунната система в топ форма и да се предпазим от грип настинки и така нататък. Част от профилактиката е да си осигурим необходимите пробиотични бактерии. Това са добрите бактерии в нашите черва. Те подобряват вродения ни имунитет и играят важна роля в естествената ни защита срещу инфекциите, които проникват в тялото ни от околната среда. Колкото повече добри пробиотични бактерии имаме, толкова по-стабилен имунитет имаме. И тук отново искам да ви кажа, че както в последните години се убеждаваме, компанията намира начин да направи най-доброто още по-добро. Про 12 беше нашият пробиотик гордост, защото съдържа 12 различни пробиотични щама, пребиотици и е двойно капсулиран и се отваря в червата.
от миналата година вече разполагаме с Pro 12+. Какво е надградено в новия пробиотик на LR? Това е добавката на патентованата съставка ProLact. И в една капсулка, защото толкова е дневната доза, изключително лесен за приеме, в една капсулка Pro 12+, имаме едновременно добрите пробиотични бактерии, 12 различни щама, т.е. много богато съдържание, пребиотици, които са храна за пробиотичните бактерии и постбиотици. Миналата година аз за пръв път чух за постбиотиците, признавам си, но пък това ме направи любопитна и почетох след това. Не само от лекцията на доктор Свен Верхан се запознах с това какво представляват постбиотиците. Най-кратко, те допринасят за това червата ни да се освободят от патогени и токсини. Тоест, постбиотика всъщност има ролята да подпомогне детоксикацията на тялото и здравето на червата ни едновременно. Защото, когато вървят метаболитните процеси в тялото, токсините, които се филтрират благодарение на черния дроб, се връщат обратно към бъбреците и към червата с идеята отделителната система да се освободи от тях. Но това всъщност е доста затрудняващо понякога за нашата отделителна система. Именно там на огромна помощ ни идват постбиотиците и този продукт, който бих казала, че е Бентлито на пробиотиците, в световен мащаб, между другото, когато проверях за последно, имаше 4 американски фирми, които произвеждаха постбиотик като отделен продукт. Нямаше друг аналог на пазара на нашия пробиотик, който да комбинира едновременно пробиотици, пребиотици и постбиотици. Така че, относно здравето на червата, наистина мога да ви кажа, че можете да се доверите на Pro 12+. Той е изключително подходящ, включително и за деца. Отваря се капсулката. Може дори и на кърмачета да се дава, вече го споменах, особено при дечицата, които са родени оперативно. Буквално бих казала, че може да се окаже ключово за техния имунитет и благосъстояние. Така че Pro 12 Plus наистина има огромен принос към това да ни защити срещу всякакви инфекции, болно гърло, хранителни отравяния, неразположения. Обикновено в интерес на истината обръщаме повече внимание на червата в летния сезон, защото тогава се предполага, че има стомашно-чревни вируси, но като цяло състоянието на имунната ни система зависи от доброто състояние на червата ни през цялата година, така че използвайте Pro 12+, помощ за здравето вашето, на децата и на семейството. Искам да ви кажа, че всъщност компанията винаги е създавала продуктите си в система, с идеята за системна грижа, т.е. подпомагайки естествените процеси в тялото. Именно заради това вече от години ние разполагаме и с така наречената абонаментна програма Здраве, която ни дава възможност да си набавяме при много по-изгодни условия и с безплатна доставка и с подаръци основните продукти, които ни дават именно стабилност и на имунитета и цялостно добро здравословно състояние. В абонаментните програми имаме и 2 комплекта, които са специално насочени към детското здраве, така че ако има тук родители, които се интересуват как да помогнат на децата си в критичните сезони да са абсолютно стабилни и здрави, също могат да разберат от човека, който ги е поканил, какви са тези програми и да се възползват от тях. Аз искам обаче да обърна внимание на MetaPro Plus. Това е една програма, която компанията ни представи миналата година, април месец. Доктор Свен Верхам беше тук в България и ни сподели, че всъщност комбинацията от 5 продукта, които всъщност вече ви споменах всеки от тях, 4 от тях съм ви обяснила в презентацията до тук. Сега ще ви спомена и за гъбата рейши, която е добавена. Благодарение на комбинацията на 5 продукта, някои от видовете алоe вера гел за пиене, с пробаланс за локализация, с коластрата за стимулиране на имунитета, с пробиотика за добра чревна флора и
гъбата рейши, която подпомага регенерацията на черния дроб и детоксикацията на тялото, всъщност ние можем да постигнем пълен детокс и рестарт на организма. Тази програма наистина работи изключително добре за профилактично при хора, които нямат никакви здравословни проблеми изявени. Компанията препоръчва минимум 3-4 месеца да се приемат петте продукта, след което може да се мине към подкрепяща, така да кажа, прием на алоe вера гел за пиене, комбиниран с пробаланс, това, което вече ви споделих от личния си опит, че аз години наред го правя. Хората, които имат по-сериозни здравословни проблеми, разбира се, могат да приемат пълната програма MetaPro Plus и по-продължително време. И понеже знам, че човешкият ум винаги иска доказателства за тези неща, за които говоря тази вечер, тук искам да ви споделя изследванията на наш приятел и партньор, който е в част от екипа ни и който с изключително така добро намерение откликна още в началото, в февруари месец си направи изследвания, които показаха недобро състояние на чернодробни показатели, имаше завишен холестерол и така нататък. И всъщност с него направихме проследяване на това как се развиха нещата с неговите показатели в рамките на вече 9 месеца. Първото изследване, което виждате тук, малко е лошо качеството на снимката, т.е. на самия принтиран материал, заради това съм отбелязала с червено местата, където имаше отклонения в изследванията, но съм си извадила цифрите, за да ви ги прочета. Тук е изследването 3 месеца след стартиране на MetaPro Plus програмата, като нищо друго не е приемал в този период, т.е. никакви други лекарства или продукти не е приемал, освен MetaPro Plus. Реално започвам с Асат и Алат. Това са показатели, които показват състоянието на черния дроб. При мъжете нормата е до 40. При него първоначално показателя е бил 52,8, на третия месец е 46,5, а сега вече на деветия месец е 40,1, т.е. почти в норма, вече бих казала направо на ръба на нормата е. Нивата на алат, които при мъжете следва да са до 41. При него първоначално показателя беше 65,2, на третия месец 58,2, в момента вече е 45,6, което наистина показва една драстична тенденция към нормализиране. Съответно, тук искам да обърна внимание, човека продължава ползването и на петте продукта, въпреки че става наистина доста продължително време, за да се вкарат в баланс тези изследвания. Всъщност, очевидно, отнема време. Нивата на глюкозата също ме впечатли. При норма до 6, при него първоначално беше 6,11, на третия месец 5,46, по-настоящем 5,41, т.е. съвсем вече си е в нормални граници. Общия холестерол при норма до 6,2, първоначално е бил 6,51, на третия месец 5,91, по-настоящем вече е 5,72, т.е. виждате отново тенденция изчистена в правилната посока. Триглицеридите, нивата при мъжете нормата е до 2,2. Първоначално той е бил с 3,95, след което отива на 1,73, забележете, на третия месец. По-настоящем 2,2, но това отново е в нормата. И съответно нивата на холестерола, лошия холестерол изначално е бил 2,72, при оптимални стойности до 3,34, гранични до 4,12. Такива са референтните стойности, които са посочени. Той реално на третия месец е с 3,77, по-настоящен вече е 3,16. И добрия холестерол, който при мъжете е хубаво да е над 1,45, реално при него всъщност и в началото е бил 1,69, после имаме 1,51 и 1,56, т.е. отново в рамките на нормалното. Тоест,
Виждаме как всичките тия червени, които бяха на първата страница, реално в момента са сведени буквално до почти всичко ако не на границата, то е съвсем близо до референтните стойности. Така че MetaPro Plus работи. Надявам се да нямате нужда от толкова продължително приемане, но в крайна сметка важното е да слушаме тялото и ако има някакви показатели, да го подкрепим, за да може да се възстанови и саморегенерира. Отново, накрая искам да подчертая, здравето си е наша лична отговорност, а силният имунитет е най-ценната ни защита. Ти какво правиш за засилване на имунитета си? И ако не си направил нищо, помисли. Нека да бъдем осъзнати и да правим грижата предварително, а не следварително. Защото когато нещата са тръгнали в лошата посока, е много по-трудно вече да върнем към баланса. Докато ежедневно обръщаме внимание на тялото си и му даваме това, от което има нужда, със сигурност резултатите ще ни радват много повече. Сега спирам споделянето и се връщам в стаята, като ще отключа микрофоните, за да можете да зададете въпроси, ако имате такива. Да, към настоящия момент в чата не виждам въпроси. Така, би следвало вече да можете да се анмютвате. Има ли някой, който да иска да зададе въпрос? Доколкото разбирам, няма. Искам да ви благодаря за това, че посветихте време да се информирате как бихте могли да сте полезни за вашето здраве и за здравето на вашите близки. И отново, преди да се разделим, поемете отговорност за вашето здраве, направете всичко възможно за превантивната грижа, защото тя работи много по-бързо и по-ефективно и ни спестява много проблеми. Бъдете здрави и усмихнати и споделяйте и на други хора около вас, че можем да помагаме в това отношение. Опита ми наистина е сериозен. Аз самата ползвам продуктите вече 15 години и мога да гарантирам през личния си опит, че те работят изключително добре. Прекрасна и спокойна вечер на всички. До скоро!